Като цяло в разгара на лятото нямам някаква зверска потребност да правя толкова откровени епизоди като този, но много често съм чел и коментари, и хора са ми се включвали на лично съобщение, където се казва: стига си актьорничал, искаме да видим малко повече от теб, разбрахме, че си дипломиран актьор и не знам си какво и не знам си защо. Това е едната причина, поради която реших малко просто да си полафя пред камерата на дивана вкъщи. Другата причина е, че когато пуснах клипа, който беше за 10-те причини, поради които е супер да казвате не и хората да не ви харесват, бях споменал, че съм минал панически атаки, че съм минал през някакъв по-труден период. Доста хора също дадоха сигнал, че това би им било интересно, би им било полза, в помощ и така нататък, и така нататък. И викам, дай пък наистина да го зачекна това като тема. Искам да кажа, че това не е тъжен епизод. Не е някакъв съсипващ или нещо, което трябва да кара да се чувствате тъпо или прекалено замислено над живота или пък над мен, защото в момента аз се живея най-щастливия живот, който съм живял някога. Фактически наистина всичко ми е наред. Някакви самолети минават. Аз и не помня вече какво е било. Фактически са минали 2-3 години от тогава, но нещата, които искам да засегна в клипа, са доста сериозните ми, то не емоционални, то не е душевни, то бяха направо ментални проблеми, които съм имал, с недоброволни натрапчиви мисли, с обсесивно-компулсивно разстройство. Бях стигнал даже и до панически атаки. Вечки. Така за вкус, леко. Искам само да кажа нещо супер важно за хората, които мислят някакви неща и си мислят, че това са те. Това е най-важното правило, когато си тръгнал на борба с натрапчивите мисли. Ти не си мислите си. И въобще цялото понятие тръгване на борба е изключително грешно, защото който човек е имал натрапчиви мисли, той знае, че колкото повече ти ги пъдиш, толкова повече те се завръщат. Това е нещо страшно. И като за начало искам да обясня целият израз обсесивно-компулсивно разстройство. Той се съдържа от думичките обсесия и компулсия, както виждате. Обсесията е всяка една такава натрапчива мисъл, действие, която е ирационална, която неволево влиза в съзнанието ти, започва да те завладява и най-лошото е, че не можеш да я махнеш. А компулсията са тези действия, които човек прави, когато иска да се отърве от обсесията. И най-тъжното е, че колкото повече компулсии правиш, толкова повече обсесии имаш. Това е целият порочен кръг на цялото разстройство. Много добре помня състоянието си от преди 2-3 години. Аз наистина фактически мислех, че съм болен. Външно нищо ми няма, аз мислех, че съм луд. По принцип причините за това разстройство, както за много други психични разстройства, са пословичните тривиални неща от сорта на отхвърляне, липса на обич, липса на признание, липса на одобрение, омраза по твоята личност и така нататък. Има много известни интернационални обсесии, за да ме разберете за какво говоря. Това е примерно когато се върнеш да провериш няколко пъти дали вратата ти е заключена, когато заобикаляш пътя на черна котка, когато минаваш от лявата или дясната страна на даден уличен стълб, когато отиваш на зъболекар само на определени точни дати. И си мислиш, че ако отидеш на някоя друга дата, ще свърши света. Тук е момента да кажа и че не малка част от тези психози, които бях развил, бяха благодарени на прекрасното зелено, така отпускащо вещество, което някои хора пушат. Ти ако си окей с психиката, предполагам, не би ти повлияло толкова лошо, но при мен нещата не бяха окей. Това допълнително задълбочи моите проблеми и много добре си спомням как започна всичко, как след едно такова опияняване една мисъл се стрелна в мен зверски ударно и главата ми има в чувството, че ще гръмне и от тази мисъл просто не можех да се отърва. Колкото и страшно да ще го изрека, това беше мисълта, че съм болен от рак. Нямате си представа какво е ти да се будиш с мисълта, че си болен от нещо толкова страшно. И тази мисъл не е просто да ти минава и да заминава. Тя влиза в главата ти и като някакво пинг-понг топче започва да се удря от единия край на главата до другата,
и да не може да излезе. И ти постоянно да чуваш името на тази страшна болест на 5 секунди. На 5 секунди. На 5 секунди. Чиста лудост като цяло. Абсолютно. Впоследствие вече разбрах за какво става дума, но първи момент, в който ти изпиташ една такава мисъл, то не е проблема самата мисъл, защото всеки човек може да го допусне. Ние изпитваме хиляди мисли в ежедневието си. А повторяемостта и вношението на тази мисъл в твоето съзнание, то е точно както изпитваш паническата атака. То е едно такова вглъбение, самовношение. Както ако стоиш и си казваш: много съм спокоен, много съм спокоен, много съм спокоен, ти изведнъж ставаш спокоен. Но в момента, в който започнеш да казваш: ох, много ми е притеснено, ох, какво ще правя сега, гледай, задушавам се, ужасно, ужасно. И това расте, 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 расте. И накрая идва и паническата атака. Та така, това беше първата обсесия и не беше единствена. Развих абсолютно всякакви натрапчиви мисли. Започнах да имам обсесивни мисли за секс. Тоест, разминавам някакви хора по улицата и в съзнанието ми рязко навлизат някакви образи на сексуални сцени с тях. Независимо от техния пол, от тяхната възраст, от тяхната нация, тяло и така нататък. И това е абсолютно издевателство на психиката. Ти започваш да си даваш всякакви такива определения. Ма господи, аз извъртеняк ли съм? Болен ли съм? Защо го мисля това в момента? Развиха обсесивни усещания по тялото. Започнаха неща по тялото ми просто да ме болят и да чувствам една свръхчувствителност и да мисля, че нещо там не е наред. Имах едно такова усещане, соматично, нали, телесно, на лявото бедро. Просто внушението беше, че там има нещо не на мястото си. И постоянно започнах да се пипам, да проверявам всичко окей ли е, да го гледам в огледалото, да си казвам: ето, то е окей, но 5 минути по-късно го проверявам пак, за да се уверя, че там нищо не наред няма. Обсесивни мисли за нечисти сили, които те нападат. Бях направил снимка на театралната зала в надпис, просто ето така към салона, на тъмно, със светкавица, и бях започнал да се вглеждам в изображенията. И в едно от всички тези, нали, замъглени изображения бях видял едно малко личице. Това е просто, представете си, две точки там и примерно съм си внушил нещо, че като усмивчица, и си мисля, че това е дявола, че този дявол ме гледа и ми иска лошото. Впоследствие това беше и другата нова психоза, това, че аз виждах някакви лица, които ме гледат. Примерно, представях си точно някакви личица. Примерно, мога да видя контакта срещу мен с двете дупчици и ако има някоя дръскотинка долу под него, ще си кажа: ето, това ме гледа. Това в момента ми иска лошо, иска да ме нападне. Страхът от това, че правя нещо нередно, също беше неизменна част от пътя. Влизал съм в автобус и съм се изприщвал от пот, само като си помисля, че трябва да натисна копчето за слизане. Защото мозъка ми пускаше сигнал, че ако го направя, шофьора право рязко ще спре автобуса, ще започне да ми вика: чакай, какво правиш, много ясно, че се спра. Общо взето, очевидно съм имал доста обсесии. Тук е момента да споделя и за двете панически атаки, които изпитах. Бях отишъл на театрален фестивал в Китай и си мислях, че когато съм на хиляди километри от България, всички тези мисли ще ме изчистят, ще се пречистят. А не само, че не се изчистиха, точно това ме накара да се почувствам зверски самотен, смазан. И бях на един кетеринг, така с много хора, голяма глъч, всички си говориха, аз просто не можех да обеля дума с когото и да е. И в един момент просто започнах да губя кислород, да чувам откъслични неща като реплики около мен. И това беше момента, в който просто не можех да стоя повече в това помещение. Рязко трябваше да изляза. Излязох и почнах да дишам тежко, да рева, да искам да чуя някакви хора от България, нищо, че минутата беше около 7-8 лева. Звъннах си, въобще така с кеф си оставих едно 30 на лева. Беше страшно. Другата ми паническа атака беше пак в Националната академия. Общо взето, май тя е причината за всички панически атаки и разстройства, майка му стара. Направо това нещо така ми се сипа, че няма къде. Ей, така беше пак четвърти курс, зад кулисите. По време на репетицията пак нещо изчатках, уж беше почивка, хич не почивах. Почнах да рева, да се свивам на топка, направо не знаех къде съм и отивах до близкия клекшоп с сетни сили, аз буквално не можех да стоя прав от мъка, да си купя едно кафе и една вафличка, малко да живна,
И в момента, в който го направих, нали, получих късметче, което гласеше: силата е търпение и време. Мисъл на Балзак. Много си изкефи. Това ми вдъхна много голяма сила, или поне сила да довърша деня си. Как всъщност нещата се оправиха? Първата стъпка, която предприех, е да отида на майната си, ние да се изгубя. Отидох на сезонна работа в Ибиса. Това нещо ме разтърси, показа ми, че щастието е възможно, срещите ми с хора от цял свят, партитата, непознатите емоции, тропическия рай, непознатите плажове. Бях нов човек. Връщайки се обаче в България, 2 месеца по-късно, все едно не съм бил там. Всичко това се завърна, но вече аз знаех, че щастието е възможно, че е възможно аз да не се чувствам луд и човек с крайни проблеми, човек, който не може да каже името пред хора. И предприех много сериозни действия. Не само щастието ми, но и моето психично здраве стана мой първи приоритет. Това ме забави в преследването на други цели, но обръщайки се назад, виждам, че това не е било забавене, а бих казал и забързване, защото колкото по-скоро, колкото по-рано изпиташ един толкова гаден период, толкова по-силен ще си за в бъдеще. И някакси така бих казал, той си мине от реда. Да, и даже сега и с Фоси говорихме, като бях на гости в Бургас, и той каза, че всеки човек има един такъв много труден психически период в живота си, но стигне ли дъното, той по-късно никога не може да позволи да стигне до там отново. Та няколко месеца след престоя ми там, тръгнах и на психолог, който продължи няколко месеца, по 1-2 срещи седмично. Опознах себе си и всяка мисъл, която идваше в съзнанието ми, аз вече разбирах защо това се случва. Абсолютно анализиране на цялата ми психика, от до. Ревал съм на тези сеанси, тръгал съм си разстроен, влизал съм окей, излизал съм смачкан. Психоложката ми даде тогава една много силна техника, точно за обсесии и компулсии, която се казваше просто и какво от това. В момента, в който ти изпиташ някаква натрапчива мисъл, идва, завладява те, почва да ти да я придъвкваш, да я мислиш отново и отново и отново, просто трябва да й кажеш и какво от това. И със сигурност това разстройство ще намери начини, по които то да ти зададе същата мисъл под някаква друга форма. Например, идва ти мисъл: ей, сега слизам на улицата и ме блъска кола. Това е момента, в който трябва да кажеш и какво от това. В следващия момент разстройството веднага ще ти даде друга опция. Ще ти каже: даде, хубаво, ще блъсне кола, после ще си щупиш ръцете. Ти обаче връщаш много, и какво от това. То ще каже: да, ама ще щупиш и краката, и какво от това. Да, ама ще отидеш в болница, и какво от това? Ще отидеш за спешно отделение, ще си много зле, и какво от това? Накрая ще умреш от раните си. И какво от това? Ма еди какво си там, близките ти, приятелите ти, много ще им липсваш, те няма да живеят същия си живот, и какво от това? И в един момент, от крайното повтаряне на този въпрос, тези неща просто ще млъкнеш, ще спрат, ти ще си обезоръжил това психично разстройство, защото повече няма какво то да ти каже, няма какъв въпрос да измисли. Третото действие, което предприех, за да се справя с това психично разстройство, беше по заръка на психолога ми да спра всякакви адикции, всички неща, към които съм бил пристрастен тогава, аз ги забравих. Да, живеех изключително скучен, труден живот, но някакси съзнанието ми започна да се изчиства. Спрях кофеина, по принцип кофеина повишава тревожността, и когато изпиеш 1 или 2 кафета, е много по-възможно ти да получаваш и такива натрапчиви мисли, защото целият ти мозък е alert, както се казва, в готовност. Спрях да пуша психотропни цигари. Ако си мислите, че това е вещество, което много те разхлабва и много те кара да се чувстваш отпуснат и да забравиш проблемите си, да, в краткотраен срок наистина това действа така, ама става дума за веднъж или два пъти. Правиш ли го дълготрайно, това може да доведе до много, много сериозни последици. Включително спрях да гледам еротика или филми за възрастни. Всеки източник на повишаване на допамина, т.е. това е химикала, който човек отделя в мозъка си при краткотрайно щастие, аз го забравих.
много сериозна помощ ми оказаха и двама ютубъри, психолози, на английски говорят, но те разсъждават буквално с часове за някакви такива проблеми на един хубав, изчистен фон. Гледал съм ги вместо филми, вместо телевизия. Просто нон-стоп аз влагах време в това. Ако искаш да се справиш с такива психични затормозявания, има само едно нещо, което трябва да правиш. Работа, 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 работа. И това е работа, която само ти можеш да свършиш. Никой не може да те изкара от там, където си. Единствено и само те могат да ти дадат някакви насоки, но борбата е лично твоя. Началото на края беше момента, в който отивах при психолога и вече не знаех за какво отивам. Нямах какво да кажа, срещите ми бяха тегави, отивах в добро настроение и се тръгах в лошо. Разбрах просто, че това вече трябва да спре. Защото пък има и хора, които започват да се пристрастяват към това да ходят на психолог и да бъде една такава постоянна патерица в живота ти. Живота не е като в два мъже и половина, сме като Чарли Шин, да си говорим за жените, с които сме спали. Та така, хора, спасение винаги има. Чувствах отговорност, най-малкото за тези хора, за които ме попитаха как така съм ходил на психолог, как така пък съм изпитвал и панически атаки. Ами ето, това е факта. Много хора са изказвали наблюдението, че съм много позитивен, ухилен и така нататък. Ами, сигурно е така, но никога не знаеш какво се крие зад едно такова лицево изражение. Всеки може да крие много по-трудна история. История, която той не споделя на всеки и пред всеки. Аз обаче просто нямах проблем да я разкажа пред всички. Това беше един от тези клипове, в които ютубър се разговава душевно. Не беше най-комфортно нещо, което съм правил някога. Исках да ви покажа, че наистина мога да съм искрен, да кажа нещата, които през които съм минал и да видите как не всичко е само да правя реакции на тапизми в нета или нещо друго развлекателно. И аз съм човек и аз съм имал своите много тъмни периоди, много големи спадове, много големи дъна, които съм стигал и удрил. Така че горе главата, винаги има начин. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Благодаря.